42 псалом, 5 стих. Защо си отпаднала, душа моя? И защо се смущаваш дълбоко в мене? Надявай се на Бога, защото аз още ще го славословя. Някой ще каже, познавам този пасаж и знам за какво ще ми говориш. Обаче, искам да ви отведа малко в живота на Давид. Давид е една от най-специалните личности в Библията. Ако си мислим ти и аз, че сме специални, ще ви кажа, че Давид беше по-специален от нас. Работата на Давид беше по-специална и служението му и стоенето му пред Бога беше много по-специално и различно. Давид е човек, който е свикнал с гонението. Давид е човек, който е свикнал с това да бъде мразен. Давид сякаш в един дан момент спря да чувства болка, защото ударите са много чести и той просто е свикнал с болката. И виждаме как в един момент, когато той усеща, че има разлика в него, той не губи какво. Тази вечер искам да ви проповядвам малко за това къде е фокусът ти и какво виждат очите ти. И тръгвам с един малко нестандартен стих. Защо? Защото Давид не е движен от физическия свят, а от духовния свят. И той разбира кога има промяна в неговото духовно състояние. Не само физическо. Давид е човек, който съм споменал и друг път от това място, друг пасаж от Божието Слово, във време, в което Давид се моли и казва, душата ми жадува за Господа, както Елена жадува за водни потоци. И когато ние се върнахме назад, видяхме, че това е точно времето, в което Давид е изгубил всичко и Авесалом е седнал на неговото място. Давид е изгубил абсолютно всичко, но не е променил какво? Фокуса си. Не е отместил погледа си от Бога, а погледът му остана в Бога. Това не може да се каже за всеки, но искам да не забравяте последната проповед. Въпреки, че говоря сега в тая насока, не забравяйте, че не сме твърде далеч и не е твърде късно. Тая вечер искам да ви обърна внимание малко на това, къде е фокусът ти. Към какво си се фокусирал и кое е онова нещо, което гледаш и се движиш. Дали ви се случва, аз често пъти, преди имах проблем, гледах само надолу. Когато ходех, защото бях много срамежлив. И някой като мине, аз се удрям в него. Не го виждам. Сега пък гледам само нагоре и като е някой по-нисък, обикновено дете, аз не го виждам. И го бутам. Шишета, туби, вкъщи всички чистят. Пред мене да мина, защото ще бутна всичко. Просто съм свикнал да не се оглеждам, защото се фокусирам някъде. Е така, днес се прибираме от Пловдив и табелката пред мене, навигацията стои, отбивката е на буквално 5 метра, аз щях да подмина, защото мислех за служението, наистина. Мислех за това как ще стигна, как ще се проведе, молех се и за миг се бях фокусирал и просто гледах все едно празна картина. И нещо. Има такъв момент, в който ние сме се фокусирали до толкова, че не може да видим изхода, който е отдясно на 100 метра от нас. И за това Давид обръща внимание на своето духовно и душевно състояние и той казва, какво става, душе моя? Какво се случва с теб? Защото той разбира, че нещо в него се е променило. Сега искам да ви дам един пример. В нас, колкото и да го отричаме, сякаш живеят двама. В нас сякаш ние сме две личности. И едната част от нас жадува да служи на Господа, а другата част умира да не се покорява на Господа. Просто се наслаждава на това да не се покорява на Господа и сякаш прави всичко на противното на оная част, която иска да служи на Бог с дух и истина. И сега проблема е тук, че в нас има борба за надмощие, коя част от нас ще победи. Новият човек иска да се покланя на Бога и да бъде фокусиран върху него, обаче старият човек, който дай Боже, в повечето да е умрял, но от време на време се обажда непостригнат, така мръсен. Идва там и се обажда и казва, трябва да направим другото. Трябва да си отмъстим. Трябва да си го върнем. И по този начин, когато ние преминаваме през различни неща, помнете, цялата битка е за това ние да отместим фокуса си от Бога. Цялата битка и всичко, през което преминаваме, дявола през нещата, през които ни прекарва е да отместим фокуса си от Бог. Защото ние започнахме с една първа и прекрасна песен. Исус, скъпо име си за мен, демоните треперят в страх.
И виждаме как докато Петър беше фокусиран в Христос, за него нямаше никакво значение какви са обстоятелствата. В момента, в който фокуса на църквата, в момента, в който твоя фокус се отмести от Бог, започват едни чувства и едни притеснения да идват върху тебе. Искам да ви кажа, че имам напоследък наблюдения къде гледат хората. Как аз знам къде гледа, примерно къде гледаш ти? Като говоря с тебе определено време и виждам за нещата, за които се тревожиш. Моля ви, обърнете внимание и вижте как хората, когато имат несполуки в физическия свят, те треперят от притеснение. Те треперят от притеснение. Да кажем, че работиш в някаква фирма, има да вземеш някаква добра сума и човек отсреща просто те лъже и ти започваш да губиш търпение. Започваш да отместваш фокуса си от Бог и вече не казваш, душе моя, какво става с тебе, а казваш, това само да го набарам един път, виж какво ще стане. Защото ние отместваме фокуса си от Бога и започваме да губим търпение. Започваме да излизаме от Божието присъствие и правим неща, за които след това дяволът ни обвинява. Колко е важно днес църквата да бъде фокусирана и да усеща духовните промени, духовните сезони вътре в себе си, за да може да ги акцентира, да спре и да направи промяната. Така както виждаме земните неща, когато не ни се получават. Така както виждаме, когато здравето в тялото ни напуска, ние започваме да се притесняваме, което е нормално. Някои даже от нас изпадат в депресия, защото просто диагнозата им не може да бъде установена и вече няма никакво значение, че Исус е царя на царете, че Исус е Божия син. Ние изместихме фокуса си от това и позволяваме на всичко друго да ни притеснява, да ни утеснява за нещата, които не се получават в живота ни, в ежедневието ни. Ние до толкова сме се фокусирали върху всичко това, че забравихме, че има един, който е над всичко. Че забравихме, че има един, който е владетел над всичко. Издигнахме проблемите си, издигнахме своите чувства, предадохме се на своите емоции и ден след ден ние губим Божието присъствие. Целта на дявола е да отмести фокуса ни от Бога, защото гледайки към Бога, ние вървиме от победа в победа, от сила в сила. Така че остани фокусиран върху Божието Слово. Остани фокусиран върху Божията работа в живота ти. Какво казва Писанието? Че това дело, което Бог е започнал, ще го какво? Ще го завърши. Вярваш ли, че това дело, което Бог е започнал в тебе, в твоя дом, в твоето семейство, в твоята съпруга, в твоят съпруг, Бог ще си завърши работата. Бог има ли незавършена работа? Бог няма незавършена работа. Обаче ние имаме неудържани обещания. Понеже се предаваме на различни чувства и емоции и състояния, които са предизвикани от неприятеля. И ние започваме да губим своята посока. Искам да ви кажа, че в 58-ми псалом Давид също се предава на гнева си. Давид също се предава на гнева си. И вижте, Бог ни е създал с емоции и чувства. Бог ни е създал такива, каквито сме днес. Ние изпитваме чувство на гняв, чувство на омраза, на презрение. Те дойдоха след грехопадението. Обаче Бог ни е създал с чувства и емоции да обичаш, да прощаваш, да търпиш, да умееш да се покланяш, да почиташ. Неща, които идват от Бога. Библията казва, всяко добро идва от Бога. Обаче ние имаме състояния, за които не говорим с Бога. Ние имаме състояния, за които дори не говорим със себе си. Колко пъти ние говорим със себе си? Някой ще каже, пастър, как ще говоря с мене? Другите ще кажат, че поудях. Един ден срещам един човек на улицата и не виждам, че има някаква малка слушалка и си говори. Викам, мале, народа превъртя. А той има някаква слушалка и си говори човек. И аз си мислех, че той... Има моменти, в които ние трябва да излеем себе си. Има моменти, в които ние трябва да акцентираме промяната в живота си. Има моменти, в които ние трябва да спрем, да отлагаме, за да може Бог да ни върне в своето присъствие, за да може Бог да ни освободи, за да може Бог да ни изтегли от зоната ни на некомфорт, за да може Бог да ни даде изходен път. Ние просто трябва да спрем в един момент и да кажем, нещо е сбъркано в мен. Живеем във време, в което всеки обвинява другите и никога не казват какво става с мен. Живеем във време, в което другите обвиняват другите за техните неуспехи. Аре, кажете ми, не ви ли се е случило поне веднъж да кажете, аз не съм виновен, той е виновен за това, което не съм.
Аз не ходя на църква заради еди кой си. Ама добре, винаги съм се питал аз това. Когато приех Бог, нямаше хора, които да ме накарат на 100%. Аз приех Бог, защото Бог ми е говорил и приех Бог, защото Неговия повик промени и изгори и разтопи всичко в мен. И аз тръгнах в тази посока, в която Бог ме вика. Обаче днес дявола създава обстоятелства не чрез Бог, а чрез хора. И аз днес виждам, че съм се променил и започнах да гледам на хора, започнах да търся перфектно в неперфектните и аз самия не съм перфектен и ден след ден аз изгубих фокуса си от перфектния, изгубих фокуса си от достойния заради недостойните. И дявол отмести моя фокус и вместо аз да видя всичко това и да кажа стоп, хората с които служа, хората на които служа, те са недостойни, те самите не могат да възпроизведат святост, както и аз ще се фокусирам върху святия, върху достойния, защото помощта ми иде от него. И тази вечер днес ви говоря да се конфронтирате със себе си. Не да търсите причина защо другите не ви отдават почит, не ви отдават право в тях, а в себе си. Един ден говоря с един мъж и той казва, ама никой не ме почита и аз казвам, почита се заслужава. Тя не се дава, тя не е подарък. Конфронтирай се със себе си и виж защо другите не те почитат. Говори с душата си, говори с духа в себе си, обърни се към себе си и кажи какво се случва с мене. Къде допуснах аз? Къде паднах аз? Какво се случи с мене? Къде да се върна? Какво да направя, за да се издигна отново в Божието присъствие? Искам да ви кажа, че ние искаме да свалиме Бог и да свалим Неговия стандарт. Обаче Библията казва, конфронтирайте се с себе си и бъдете святи. Така както аз съм свят, бъдете и вие святи. Вижте, че Бог не извиква на своето ниво. Вижте, че Бог не извиква на своите места. Вижте, че Бог не извиква към отделяне. Обаче отделянето става, когато ние се конфронтираме със себе си. Един ден трябва да се изправим. И бях тръгнал да ви казвам, че не е лошо човек да има и негативни емоции в себе си. Въпросът е когато ги задържа. Въпросът е, когато просто ги погребва и казва, ами аз не мога, ами аз не искам, може би по-натам. И тогава ден след ден той умира. Обаче си е набелязал някой, заради когото умира. А всъщност проблема е вътре в него. Искам да ви попитам сега. Ако аз изпратя крадец във вас и крадеца влезе и ограби домът ви, кой е виновен? Хайде, говорете. Аз ли съм виновен? Да, че как да? Как ще съм? Аз мога да ви пратя и барети. Ама дали ще отидат? Те не знам. Дали ще ми повярват? Слушайте се. Аз мога да изпратя във вас крадци. Обаче ако те влезнат, вие сте виновни, защото не се укрепихте хубаво. Защото не наблюдавахте дома си. Защото не наблюдавахте за врати и прозорци, които са оставени отворени. И тогава крадеца влиза в домът ви. Библията казва, кой може да влезне в къщата на силния? Кой е силния? Онзи, който изпитва себе си. Апостол Павел казва, ако ние изпитваме себе си, няма да бъдем съдени. Ако ние работим със себе си, вижте, време е да спрем да работим с хората. Време е да спрем да променяме хората. Време е да искаме хората да вярват, а ние да не вярваме. Един ден говоря с един пастор и му казвам, интересно ми става, че караме хората, издигнете ръцете си, ръкопляскате, пък когато ние сме на столовете, не го правим ние. И аз виждам, че това е минус в мен и аз се конфронтирам със себе си и казвам, защо искаш нещо от хората, което ти не даваш? Защо караш хората да правят нещо, което ти не правиш? И аз казвам, имаш някаква промяна. Ето както ви казах, отидох на евангелизация, гледам и си казвам, не, нещата не са както трябва. Ако Бог може да дойде за този народ, ако Бог може да отиде там, където отива, в крайните квартали, по болниците и навсякъде, защо ние да се ограничаваме до това да отидем само в луксозните зали? Разбирам, че има промяна в мен и аз казвам, конфронтирам тази промяна и искам да бъда не човекоугоден, а богоугоден. Искам да чувам от Бога. Искам да се движа там, където е Бог. Искам да правя това, което прави Бог. Искам го. Обаче много от нас, знаете ли какво правят? Приемат своите състояния. Приемат ги. И вижте как гледаме ние на нещата. Когато нещата не са добре физически,
Може ли да дадеш бележка в църквата? Чудесно. Страхотно. Може ли да се молите за мен? Всички, цяла България. Може. Ще се молим. Не се чувствам добре, кръвното ми пада. Добре. Молете се за мене. Всички, никой да не спи. Всички да се молят. Не искам никой да спи. Верижна молитва, пост. Аз съм болна. А когато боледуваш духа? Какво е твоето отношение, когато боледуваш духа? Никой до сега, казвам го от амвона, не е идвал при мен и да ми каже: моли си за мен, защото аз нямам молитвен живот. Да скърби и да е видял това, и не само да го е видял, а да го отрази. Да дойде един човек и да каже: аз скърбя, и аз да питам защо. Скърбя, защото 20 години съм на църква, не разбирам Словото. Аз съм тъжен и усещам, че нещата не са наред живота ми. Моли се за мен. Искам да израсна в духа. Искам да бъда Богоугоден. Хората не скърбят, когато не са духовни. Знаете ли защо? Защото фокуса им не е към вечното, а към земното. Защото фокуса им не е към вечността, а към земното. Едни хора говорят и другия казва: Господ да ви вземе. И другия се обажда и казва: да не бъде. Ти кълнеш ли ни? Той казва: не бе, не ви кълна, нали всички служиме на Господ, за да ни вземе. И сега това звучи на смешка, обаче когато фокуса на човека не е в небесните селения, когато и Бог да ни вземе, се е рано, защото ние обикнахме земното. Когато Бог и да ни вземе, все е рано. Когато Бог и да ни изцери, се бави. Защото ние се фокусирахме върху временното. Ние се фокусирахме върху земните неща. Вижте Давид как конфронтира себе си и казва: аз още се надявам на Бога. Аз още се надявам на Бога. Когато съм изгубил всичко, когато диагнозата не е такава, каквато очаквах, аз все още съм вярващ. Аз все още вярвам. Апостол Павел пише послание и казва: за мен е да умре е придобивка. Какво? За мен е сега да умра е придобивка. Нещо страхотно. Колко от нас могат да кажат: за мен е да умра сега е придобивка? Колко хора водят такъв духовен живот? Колко хора са фокусирани върху вечното? Колко хора мислят за там? Колко хора? Стефан, убит с камъни, стои и хвърлят камъни върху него. Той гледа нагоре и казва: виждам Божия агнец, стоящо дясно на Бога, и сякаш той се наслаждава на момента на своята смърт, защото фокуса му е небесните селения. И аз съм тук да върна някой обратно на неговото място, да обърна някой в правилната посока, да гледа към кръста, там откъдето идва помощта ни. Искам да ви кажа, борбата е да забравим кои сме. Борбата е да казваме на думи: аз съм вярващ, аз съм християнин, но да не вярваме и да сме изгубили надеждата дълбоко в себе си. Да живеем в страх, да живеем в депресия, да живеем в отчаяние от това, защото боли ме рамото, боли ме ръката, аз съм притеснен, 1 месец не ми минава, какво ще се случи с мен? Но 1 месец, 1 година, 10 години не се моля, няма никакво значение. Ще ти кажа, че духовните болести са много по-опасни, защото Словото пише и казва: не се бойте от този, който може да убие тялото. Бойте се от този, който има власт да убие и духа, и тялото. Бог има власт над всичко. Искам да ви кажа, че Бог е авторитета, че Бог е посоката. Той казва: аз съм пътя, истината и живота. Време е да се върнем на пътя. Време е да гледаме в правилната посока. Конфронтирай себе си и кажи: какво се случва с мене? Спирам днес да търся причината в другите. Спирам днес да казвам, че другите са виновни. Къде аз оставих вратите си отворени?
Знаете ли колко много хора карат Бог да чака и той се още да казва, ето стоя на вратата и хлопам, а за всичко земно вратите са широко отворени. За всичко, което Бог не одобрява, вратите са широко отворени, но не е твърде късно, защото ти и аз можем днес и сега да променим фокуса си и да кажем, Бог е мой пастир, аз не оставам в нужда, Той ме успокоява, Той ме успокоява, Бог е мой пастир, ще се върна да гледам в правилната посока. Знаете ли колко велики мъже са умряли духовно, защото просто в физическия свят нещата не им се случват. Преди време мисля, че в малката зала ви разказах една история. Ще я кажа пак. Един от силните проповедници на 21 век разказва история и казва, проповядвах пламенно силно на църквата. Бог това, Бог онова, Бог е сила, Бог е мощ, Бог е авторитет, Бог ще направи чудеса. Обаче един ден отиваме в болницата и казват на жена ми, рак. И аз се срутвам. Жена ми стои права, аз се срутих. И разбрах, че аз не съм вярващ. Разбрах, че моите проповеди нямаха никаква основа. Разбрах, че моят живот като християнин беше просто нищо. Защото той не се конфронтираше с себе си, а просто следваше течението. Така както правят всички пастори, така както правят всички хвалители, така както прави всяка църква. Ще бъдем и ние така. Какво искате от нас? Ние идваме, нали? Тук пускаме едно дарение. Искам църквата да бъде жива и да гледа в правилната посока. Не искам народ, който не знае къде отива. Искам да ви кажа, че във времето и моето служение аз знам къде отивам. Знам какво искам и го постигам. Когато Бог ми покаже нещо, аз се впускам и ви казвам наистина, че се вкопчвам в това и с цялото търпение на света чакам Бог да направи чудото си. Въпросът е, знаеш ли какво искаш? Знаеш ли къде гледаш и на къде ще те отведе това? Този мъж спира и казва, аз се срутих. Вече нямаше проповеди. Все едно някой с една опатия, една метла е изтрил проповедите ми и просто ги е хвърлил в кошчето. Аз забравих да гледам в Месията. Аз забравих и може би никога не гледах. Карах другите да гледат, но аз не гледах. Хайде хора, говоря на някой тази вечер. Не казвате ли на хората, ходете на църква, много е хубаво. Посветете се, Бог ще ви спаси, ама вие самите не го правите. Вие самите не го правите. Иди на църква, служи на Бога. Бог е много добър. При Бога е най-доброто. Обаче ти, аз имам работа. Разбирате ли, че нещата са объркани? Разбирате ли, че фокусът ни е отместен? Дявол иска да гледаме в грешната посока. Защо? Защото Словото казва, към мене погледнете и спасени бъдете. Към мене погледнете. Обаче дявол мести фокуса ни казва, не. Гледай тук сега. И мъжете почваме. Жената вика, какво гледаш? Нищо, камъните, нещо там се преместиха. Гледаме по чужди жени. Някой казва, да не бъде. Жените, времето много хубаво. Минава някой тушира, така, алелуя. Мъже и до нея с корем стои. Тя ромха. Джана фитнес, бе. Ох, майко. Дявол отместил фокуса ни и понякога, за да се оправдаем за грешните погледи, казваме, не е верно, използваме лъжа. И ние, използвайки лъжа, продължаваме да гледаме в тази посока и ние си мислим, че никой не ни е видял. Обаче Давид хваща себе си и казва, какво става? Защо не идваш на църква? Какво става? Ами друг е виновен. Душа моя, аз се надявам на Бога. Аз няма да оставя Бог. Защото Той е моята сила. 58 псалм, Давид, изпълнен вече с гняв и болка. Излива гнева си и пише там и казва в един от стиховете, Боже, избий зъбите им. Боже, избий зъбите им. Обаче той не казва, ще избия зъбите им. Боже, ти воювай за мен. Господи, ти си моя канара. Боже, аз ще воювам със себе си. Аз там, където мърдам, ще се покайвам, ще се връщам, но ти избий зъбите им. Ти, Господи, разби ченетата им. Ти, Господи,
Ти го направи заради мене, защото болката ми е огромна, защото не издържам вече. Боже, Ти води моите битки. Аз не искам да воювам с никой. Аз искам просто да Ти служа и тази вечер казвам на себе си: душе моя, върни се там, където Бог те чака. Бог има място за срещане с теб. Помнете, че душите на много хора не се явяват в мястото на срещане. Даже някои тук и сега не се срещат с Бога. Помнете, че Бог от самото начало има място за срещане и когато дойде, казва: къде си? Къде си? Защото искам да имам среща с теб. И хората разбират, че има промяна в тях. Обаче едните го крият, другите го признават и се крият. Адам го направи и каза: гол съм, скрих се, гол съм, скрих се. Обаче Ева му казвам, че излезе и каза: гол съм, но се скрих. Срам ме от тебе, провалих се, не спазих това, което ти ми каза, промених се, не удържах на думата си, дадох ти дума, че никога няма да се докосна до това. Казах ти, че ти можеш да разчиташ на мен, казах ти, че ти си мой Бог, че ти си мой пастир, че аз ще слуша само на тебе, но ето днес се промених и не ме е срам. Както Давид казва: признавам греха си пред тебе, защото ти си прав. Да бъдеш невинен, когато ме съдиш. Признавам вината си, виновен съм. И тогава пророка му казва: невинен си, защото си признал вината си. Бог ще прости на всеки, който признае вината си, и Бог ще обърне пътищата ни. Бог ще преобърне света, за да ни върне в правилната посока. Бог ще раздели морета. Бог ще събори стени. Бог ще направи всичко, каквото е нужно за онези, които искат да се върнат. Защото има хора, които твърде много обикнаха света. Защото има твърде много хора, които обикнаха парите. Понеже Библията казва, че корен на всяко зло са парите. И на онези, които възлюбиха парите. Има хора, които обичат парите, жените, хазарта, алкохола. Обичат всичко, което света им предлага. И те не искат да се върнат. Искат да бъдат успешните на деня. Искат да бъдат силните на деня. Но един ден във вечността ще бъдат изгумени. Имената им ще бъдат завинаги изтрити. Искам да ти кажа: това не те ли притеснява, че един ден името ти няма да бъде споменато, защото не си гледал в правилната посока, защото не си следвал правия път? Днес е деня някой да обърне курса на 360 градуса и да каже: ето ме, Господи, тук съм, Господи, тук съм, хайде, дай му слава, хайде. Вярващи хора изгубиха вярата си и казват: аз вярвам, да, вярвам, но той не вярва на думите си. Проповедници проповядват проповеди и не вярват на това, което проповядват. Хвалители лъжат в текстовете на своите песни, не ги живеят, не вярват. Ще те хваля вечно, тате, но не е така. Има променен фокус. Ще ти служа вечно вярно. Научи ме да обичам като тебе. Но мразя, не мога да се променя. Конфронтирай се със себе си. Излез срещу себе си и кажи: до кога ще се бунтуваш, Сашо, срещу Божието Слово? До кога, душе моя, ще се съмняваш, ще се страхуваш? Не знаеш ли, че Бог е твой избавител? Не знаеш ли, че Бог може да премахне планини, реки, морета? Не знаеш ли, че Бог е, който те избавя? Душе моя, знаеш ли пред кого стоиш? Душе моя, смири се пред Бога. Душе моя, върни се на правия път. Душе моя, послушай Бога. Душе моя, послушай Бога. Душе моя, къде си тръгнал? В обратната посока. Помнете, пазете се от брати и сестри. Дявола най-често с тях ви мами. Дявола най-често ви създава ви кръг от хора, с които умирате, но не променени. Някой ми казва: кои са твоите приятели? Аз нямам приятели, наистина, хора. Аз нямам приятели. Имам познати. Мога да пия кафе със всеки. Мога да се храня със всеки. Бог е мой приятел. Семейството ми са моите приятели. Бог е най-добрият приятел. Бог не те предава. Ти ще се предадеш. Ти ще изневериш на принципите си. Но Бог никога няма да те предаде. Майка ти ще те предаде. Баща ти ще те предаде. Ти ще се предадеш. Дъщеря ти, сина ти, жена ти. Но Бог е там. О, как обичам това име, Яхве Шама. Бог е в дома. Къде? Ние сме храм на Бога. Бог е в дома. Каква огромна благодат и чест Бог да е в дома. Когато Бог е в дома, има контрол. Контрол.
Когато минават мисли за страх, съвършената любов изпъжда всеки страх. Просто си тръгва. Ама аз дойдох да те изплаша. Ще те срещна с това, което живее в мен. Тръгвай си. Дух на страх. Тръгвай си от мен. Дойдох, аз съм депресията. Запознай се с оня, който ще депресира тебе. Когато има божествен ред вътре в тебе, духа е дух, душата е душа, а тялото се покорява. Когато има божествен ред вътре в тебе, душата стои под авторитета на духа. Духа стои под авторитета на Божия дух. А тялото просто изпълнява. Вече няма главната роля. Ела тук да направим това да ни е хубаво. Просто духа казва надясно и цялата ти същност. Това е посоката. И тогава, който и да дойде, Бог се изправи и казва: добър ден. Ти ли си? Тръгвам си. Извинявай за безпокойството. Но това се случва, като конфронтираме себе си. Като излезнем срещу себе си. Казвал съм му, седя срещу огледалото и си говоря, сам изказвам: къде отиваш? Бог ми е свидетел. Къде отиваш? На църква. Вярваш ли си? Говоря на себе си, вярваш ли си? И се гледам и казвам: на себе си говоря. Не съм това, което трябва, защото знам на кой служа. Трябва още. И сякаш духа и душата ми си говорят през огледалото. И аз казвам: виновен съм в много неща, но съм готов да се покая. Готов съм да видя своите грешки. Готов съм да излезна срещу всичко, което ме отделя от Бога. Защото душата ми е жадна за Господа. Никой от вас няма да ме представлява в небето. Нищо мое няма да ме представлява в небето. Парите ми, колата ми, домът ми и всичко земно. Приятелите ми, служителите, съработниците в дома Господа. Там аз ще се явя пред Бога. И борбата е душата ми да намери правилния път, да върви към светлината. Тогава аз ще застана пред Него и какво ще му кажа? Ще каже: другите бяха виновни. Той ще каже: сега се занимавам с тебе. Сега идва техния ред след тебе. Сега се занимавам с тебе лично. Какво ще кажа тогава? Изгубих пътя. Изгубих посоката. И тогава, не дай си Боже, ще чуя: не те познавам. Не сме работили заедно. Ти си правил това, което си смятал за правилно. Живял си по начина, по който си искаш да живееш. Но днес е ден на добри вести. Нека кажем Бог да избие зъбите на всички, които воюват срещу нас. А ние ще стоим смирено. И завършвам с моя любим стих, на който Бог ми свидетел, че лежа и си почивам. Изход 14:14. Сега ти стои. А аз ще воювам за теб. Когато фокусът ми е в правилната посока, гледа в очите на Бога, и когато съм на правилното място, там където Бог ще направи чудо с мен, Той казва: време е да почиваш. Време е за почивка в духа. Сега ти почивай, аз ще избия нужните зъби. Сега ти почивай и аз ще премахна нужните прегради, за да влезнеш в моите обещания. Ти стой. Но много е важно да изпитвам себе си. Какво се случва с мен? Слушвайте се в това, което ви говорят дори враговете ви. Защото Бог може да ви говори през тях. Имах разговор с един човек и той ми казва: ти за мен си много горделив човек. И аз казвам: хубаво. Може и така да е. Въпреки че всички твърдят едно, може и така да е, и аз ще се вслушам с твоите думи. Ще се изпитам. След това продължи и каза: ти си лицемер. Казах: ще се вслушам и в тези думи. Всяка дума забиваше нож в сърцето ми. Но продължих и казах: ще се изпитвам и ще работя върху това, ако го има в живота ми. Защото не искам един ден да умра, а не знам кога ще се случи това, и да отида там, където никой човек не иска да отиде. Защо? Защото фокуса ми не е тук. Небето ръкопляска ли, когато проповядваш?
небето ръкопляска ли, когато пееш? Ангелите стоят ли изправени, когато гласът ти е издигнат към Бога? И те казват, да. Бог изправя ли се на своя трон, когато ти се явиш да принесеш жертвата си пред Него? Кара ли Бог твоето служение да се раздвижи? Това е важното. Не променяйте фокуса си заради хора. Останете фокусирани в Бога. И каквото трябва Бог да направи, ще го направи. Затова Словото казва, който устои до край. Не губи фокуса си.